Как се сменя масло на скоростна кутия на А класа. Погледнато отдолу, това е пробката, която се развива, за да източим маслото, а тази тук се развива, за да напълним от нея. Когато развием тук и източим всичко, наново завиваме, ще видим дали има някакво лепило по резбата, ще сложим лепило за резба. Като го източим и навием тази, след това се налива през тази. Наливаме докато не прелее тук. След като започне да се лъзи тук и да излиза, навиваме го. Това ни показва всъщност колко трябва да налеем. Няма щека или някакъв друг начин, по който се разбира. Просто наливате полека, докато започне да излиза оттам. Имаме помпа, с която ще сложим новото масло. Хора има, които използват къс маркуч с фуния. Пъхат го тук и го изкарват нагоре. И така наливат. Вече който каквито предпочитания има, който каквито инструменти има. Използваме 600 грам. Той се наложи да го накъсим. Беше по-дълъг, за да може да влезе тук, докато колекторите и спускателните тръби пречеха. И започваме да развиваме, докато не развием изцяло, така. Започна да върви. Развиваме. Разбира се, целите сме в масло. Хубаво да имате някакво парцалче да се изчистите. След това изчиствате хубаво тази пробка, резбата на пробката. И ще я намажем с едно лепило за резби, за да може да не изпуска, тъй като не е като пробка на картера, няма дифтунги. И така изчаквате го хубаво да се източи. Завивате наново, развивате в другия край и навиваме. Така, ето е помпата, която използваме за наливане на новото масло. А сега ще сложим малко лепило върху тази резба. Това си е специално лепило за резби. Слагаме тук в по-предния край. Когато я навим, тя ще се разнесе и ще оплътни. Така. И можем вече да я завием на мястото ѝ. Така, напълнили сме помпата. Вкарваме мъркуча и започваме полега да натискаме. Така, маслото влиза. Пълним до момента, в който не започне да прелива от резбата, където сме развили пробката. По принцип и дават 1,8 литра. Оп, в този момент чакаме. Да. И вземем пробката и я завиваме обратно. Затягаме я и сме готови с смяната на маслото на скоростната кутия.